Тогава ще измарка хляб. Малкият падна, не мога да стигна. Ой, падна е живота. Дайте му да ване една милия, бе. Ой, то лапа. Да, сега го снима и така не си. Цели, целя. Тука лапа. Лапа панера. Прасенце. Лапа панера. Ай, ша! Как е? Да, хапа го. Не, майко. Хареса ли ти? Леле, ще наби. И което? И първо скачка на шината, знаеш? Лапниш ли? Абе, напра коля не се иде. Не поймате това хляб тука. По дядетието. Може ли? Дай му едно малка туркичка там да иде. Ей, не ти дава да одявам. Не ти дава да бабаш. Какво прави да вчера? Дъвче не. Пак го влече очи си. И сега да си вече вкуса на хляба е. Ето. Ще има зърно някакво. Нещо. Вкусен ли е хляба? Вкусен ли е? Не, баба ли. Викай, още. Ги кина ръката на майка си. Ще дава ли, няма ли да дава? Още, викай. Айде, почини си малко. Алекси, ти на 8 месеца ще едиш в кухня ми се струва. Ай, стига вече. Стига. С Алито се чух мисъл. Каза, че за 5 дни, нали, колко ви като случва на Дане. Какво? Тя Соня ми каза, нали, че смяташ да я пускаш. Викаме нормално то. Те душа не даха мляко ли? Ми няма алкано. Тук не изосити. Те късно са усетили. 200 грама качила само. Леката те казала да я дохранва и вече познай дохранването. Направо си минали на хранене. Не съм на пюрета такива. Направо стило. Много не се урани. Няма да ми че. Чай, тук ще чуем. Ой, бързо да хване да... Нема и после да хване хляба. Ма ще го изсипа не смята. Панера искаме да дръмаме. Панера тя да. Една постна сарма ще сложа. Давай. Боб са взели. Да ядене не имам. Яденето тук днеска. Постни мани. Днеска са постни мани. Само това. Гларен, мача. Ой, трепери, ма трепери. Ей! Панера не се иде, бе. Той не разнае, че не се иде. Ма виж го трепери вече. Гади му някакво път, къде е. Стига ли? Малък е, бе, татко. Той не няма зъби. Я дай му скрешни. Какво ли сме го скрешни? Алекс! Ето. Гади му, да не. Хайде, какво ще прави? Охо! С голям език. Хайде, какво ще прави? Ще случи. Хайде. Белият греш по-хубаво. Хайде. Много долу хапи, много хапи. Стъпи, случи. Целият език да долу изкаран. Майко, трябва да помогна. Добре, какво стана? Гладно го държите и дете, да знаете. Да, главно го държат.
Като гледам му дава две борканчи, да там ги изяжда. Няма го правят. Да ще култово хипчко, особено как ме твърди. Ма ти е стрепери направо. Не стига, мама, стига. Важните, той да ръка там го снимат и се сега скаже, че си му дава. Той да си даде там, когато вижда как държа се хляба да еде. Ох, какво се разтрепери пак, бе? Взе ти хляба и се разтрепери веднага. Целият крашник на лаба, бе. Той е такова, зъбките му, чеше зъбките и... Айде, стига толкова. Никак няма. Се разплаче. Борба за хляб е... Айде, стига. Ще изядиш цяло парче, ще да задавиш. Това не е той кече зъбките там на... Да, ма умеква хляба, бе. Умеква ли да? Не умеква. Тук трябва да се